Здравейте, хора! Днес това видео ще е малко по-различно, защото тук ще играем паркур с брат ми. Няма да казвам на колко години е брат ми, защото така съм си решил. Така, искам да цъкна на това, но то не работи за жалост, за голямо нещастие. Ако искате да играете играта се казва Боба Ти Тауър. Така, ще отидем на Strawberry Boba Tea. Така, да се покатерим нагоре. Ако искате да качвам още такива видеа, не само в YouTube и в TikTok, смисъл да, моля ви пишете в коментарите какво да качвам, защото качвам само едно и също, а никой не го гледа. Имам малко фенове и искам да знам те какво харесват. Така, знам, че някои от феновете ми харесват страшните ми истории, но не всеки, не знам защо. Последните две страшни истории никой не ги е гледал, което не ми харесва. Последните видеа никой не ги гледа. Не знам канала ми в TikTok трябва ли да го тръгна или не, но ще го оставя. И в скоро време мога и да не качвам, защото феновете са ми малко и никой, абсолютно никой не ми дава фолуър и това е. Само да кажа, че който ме фолуърне в TikTok канала и аз ще фолуърна и неговия. Да си прави сметка. Да знаете, че не знам дали мога да има много време вече да качвам, защото съм нямам прекалено време. Да, разбирате ме. Така. Тук да не се пребия малко. Ягодки, вие обичате ли ягодки, пишете в коментарите. Само да ви кажа, че вчера празнувах Хелоуин и някаква полиция не спря да обикаля около града, което е малко странно. И много мигрант, сякаш някаква полиция преследваше някаква група. Не се шегувам, сега да имаше полиция в града ми, много пияници на всичкото отгоре, няма значение. Но сега след това да разкажа някаква страна история. Чао, пребивам се.